Тази продукция се финансира от Европейския земеделски фонд за развитие на селските райони 2014-2020 година по процедура 19.2 прилагане на операции в рамките на стратегии, заводено от общностите местно развитие на Миклум. Почитатели на каталоговете от град Лом. Благодаря много на всички, които уважиха нашето шоу. Благодаря за вниманието, за това, че сте наши зрители, не само пред телевизионния екран, но и на живо. Ние сме били при вас преди няколко години и сме останали с много хубави впечатления от крайдунавския град Лом. Не само защото сме имали три лъвчета от вашия град, а защото тук сме срещнали много истински приятели и почитатели. Надяваме се този път нашия спектакъл да ви хареса така, както ви хареса преди няколко години, тъй като сме се постарали всичко да бъде на ниво и ще бъда особено щастлив, ако вие го запазите като един спомен в себе си. Но нека първо да ви представя онези, които ще бъдат в основата на нашето представление на живо. Това е Марина. Това е Катя от град Батак. Това е Ованес. Това е арменче. Живеят от няколко години в България. Представителите на двата най-екологично чисти района на България. Перник и Кремиковци. Велинчо от Велико Търново. Някой забравих ли? Не съм забравил. Тогава започваме. Постарахме се да бъде и малко топло. Къде е нашата печка? А, ето е тук. Вижте как сте сложили чадъра. Изпира топлото. А, така. Но не е важно да е толкова топло, колкото е важно да ни е топло на сърцата. Аз съм убеден, че ако ръкопляскате с нас, ако пеете, ще ви бъде много-много приятно. А освен това, вижте нашите изпълнители как се жертват за своята публика. Направо са по-къси ръкави. Затова започваме с една песен за коминочистача, който казва, че носил щастие. Ако видите някога коминочистач, докоснете го и бъдете сигурни, че всяко ваше желание и мечта, рано или късно, ще се сбъд. Не! Айде, къде са ви ръцете? Адега! Браво! Yeah.
като лъвовете навърши 9 и започна 10 години. Над 340 деца от всички краища на България са преминали през екрана на като лъвовете по канал 1 на Българската национална телевизия. До 340, близо 350 имена е стоял нашия символ, нашия запазен знак. Усмихнатото малко лъвче с надеждата един ден тези деца да станат големи лъвове, ако не в изкуството, то във всяка една социална област и сфера, в която започнат да работят. И тъй като аз съм с особено отношение, особени симпатии към вашия град, тъй като в кръвта ми тече една театрална кръв, тук е известно, че може би в този салон или не знае, сигурно не е в този салон, но на това място през 1856 година се е състояло и първото театрално представление. Споровете са между Лом и Шумен, но за сега Лом определено води в надпреварата за първенство. За това! Предполагам, че лончени са хора, които четат много, знаят много и ще им задам един въпрос. Разбира се, че ще има един малък подарък, това е на моя картичка с подпис, което се нарича авто... Граф, точно така. Граф Априлов. А, така. Автограф. Така, слушайте добре. Кой български роман, много известен роман, започва с това изречение? Тази прохладна майска вечер, чорбаджи Марко Голуб. Кой каза му? Браво, моето момиче, ела тук при мен долу, да си получиш картичката. Точно така. Чорбаджи Марко Голуглав по халат, вечереше с челята си на... Двора! На двора. Айде тогава всички да кажем нещо друго. Малко цвети са... Полето! Ама вие къде сте, бе? Вие по-тихо, бе, вие ще пеете, те няма ли... Те само ще ръкопляскат. Малко цвети са... Аз съм синия. Любя въздуха. Кича полския. Или аз съм. Обичам нашите планини. Българи да се наричам. Първа радост е за мене. Добре, браво. Кой е написал тези хубави стихове? Иван Вазов. Иван Вазов, ето моето момче. Заповядай, точно така. Подарък от Чичотиники. Иван Вазов. Рождо, затвори вратата, защото и малкото топло ще излезе. А, така, къде от... А ние продължаваме с една много, много хубава песен от репертуара на Лили Иванова по стихове на Иван Вазов, написан от композитора Александър Кипров в изпълнение на Денислав. Песен за майка ми. Твоя образ въжделени.
Драго Гоце, и за Денислав, и за тази много, много хубава българска песен. Музика и Катя изпълнява една песен от репертуара на Мими Иванова. Къде са ви ръцете сега? Айде отпуснете сега така! Слизам при публиката. Тази вечер се нижат на бройница и всеки се питам вече дали ще дойде моя грица. И всеки се питам вече дали ще дойде Николиска, моя грица. И дори да закъснява, музикална публика. Направо дума не увела. Притесняват се сигурно, няма за какво. А сега Сашко ти ще пе. Започна да ме тревожи, че рицарят се забавя. Кой иска да пее с мене припева? Стълница негде може. Има ли кандидат? Ела, мойко момиче. Ей, такива деца обичам. Бързо, бързо, тя е за да увежда, знаете. Ето, Катя, ще ти даде моята картичка. Ти как се казваш? Десислава. Поздравявам те най-вече за смелостта, да, че излезе и още не е пука на нея. Много по мама, къде е? Няма я. Жалко. Да я поздравиш, чули? Дай сядай сега. Добре, сега ще ви представя едно момче от вашия град, от Лом. Както казах, ние сме имали трима участници в нашето предаване. Анита, Тошко и Жани. И така сме много горди, че от такъв малък град три лъвчета е имало. От по-големи градове, като Видин, например, нито едно.
сега ще ни представя на момченци от Лом. Това е Сашко, къде аз му казах да влезе в салона. Къде е Сашко? Айде, моето момче, ръкопляскайте му, както се ръкопляска на човек от вашия отбор. Той много се вълнува и много иска да бъде един от голямото семейство на като лъвовете. Сега ще видим тук на собствена ромска сцена дали ще заслужи тази чест и една песен в негово изпълнение. Ще му помагаме, разбира се. Къде са ви ръчишките? О, то се пее за лято в тази песен. Камън на време! Най-искрени пожелания, много поздрави на татко и му кажи да не се притеснява, че хубаво си изпял песента и публиката много те е харесала. Айдно с вас ще изпълним най-популярната песен от репертуара на Панайот Панайотов. Големата дупка! Ще пейте сме, нали? Музиката
Тъй като днеска в вашата телевизия Лонг Карум ми зададаха въпроса на колко са били най-малките ни изпълнители, той не беше толкова малък, но все пак ако смятате, че 4 години и 8 месеца са много голяма възраст, то така да бъде, но той започна да пее при нас на толкова години. И той се представи с една, и тогава празнувахме нашия пети рожден ден, той се представи с една изключително трудна ария, с която поздравяваме тук и нашите приятели от читалище Постоянство, от оперетата Царицата на Чардаша. Жените, жените, ангели са те, но често с мъжете си играят, за тях любта се смях и шегата пропага, че ржават я без тага. Жените, жените, ангели са те, не могат ли да то венчи. За всеки тези номеров им трябва по една лод и всеки му се те усмихва диво. Браво! И червени буски има той, на майка си се метна, де има такива буски червени? Така, той се е метнал на дядо си. Дядо му е солист в музикалния театър в Велико Търново. След това той изпя много други песни, но в неговата творческа биография ей, химна на българската армия! Велики наши ядрик! Стига! А само преди няколко месеца на чист италиански език той се докосна до голямото музикално наследство на Джузепе Верди, една от най-популярните арии от операта Риголето. Ладон демобиле, квалпиум албето, muta d'accento e di pensiero sempre un amabile leggiadro viso il pianto in riso e menzognero la donna è mobile cuor di un malvetto muta d'accento e di pensiero. Стига, че
той не е като какароси на плейбек, всичко е живо. Така... Е, разбира се, понякога пее неща, които на мен лично не ми харесват. Тока, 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 с бакала мач, тока, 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 с бакала мач, лай чомале. Луас, мале чичикас, чичикас, луас, мале сомаге. Много обичам момичетата той, ако някой иска да му подари мартиничка. Така, а сега искате ли да пеем заедно една много хубава песен? Ама ми обещавате, че ще пеете? Добре, тогава много вацо и за катето и една песен от репертуара на фамилия Тоника. Маестро музика и всички ръчички в действие! Сега искам да кажа, че ние издадохме една касета, понеже много ни питат къде да намерим такива песни. Тук сме включили 9 чудесни български песни. Разбира се, едва се вредихме. То е страшна работа. Кондио, зондио, лия, ние, филия, ужас. Но тук сме събрали песента като лововете, детски спомен от репертуара на Кристина Юрлин, Стрели, въртележка на Мими Иванова, едно бузуки пее,
на Кичкавовци, която в предаването ни в неделя изпя една много хубава песен за първи път от репертуара на нашата голяма приятелка Мими Иванова, която идвала и тук. И ще бъда щастлив, ако тази песен изпеем заедно с вас отново. Музика! Айде, къде сте? От репертуара на руската звезда Филип Киркоров. Песента Марина. Филип Киркоров е звезда на Русия, но е роден в Варна. Слушаме. Айде, къде са ви ръце? Let's go!
една песен, една дуетна песен, заедно с вас сега ще изпълним. Тя е специален поздрав за всички, които са проумели една истина, че е по-добре човек да се строи там, където е роден и там, където най-много тежи на мястото си, отколкото да поема по пътищата на света и да търси там своето щастие. Аз познавам много такива, които тръгнаха и се върнаха, защото разбраха, че у дома и стените помагат. А това да живеем по-добре и да има работа за всички нас, това не зависи от никой друг, а зависи от самите нас. Затова поздравявам онези, които са решили да останат в България с една песен от репертуара на Кристина Димитрова и Орлин Горанов, и която песен ще изпълним заедно с нас, заедно с вас. А къде са ви визите, паспортите, багажа? И сега светли дени ще ни обещат. Всичко е окей! Америка! Айде, къде са ви ръцете, а? Америка, но в Америка, в Америка.
Благодаря ви много. Вече е девета година нашето предаване, освен всичко останало, казвам, набира средства и подпомага лечението на деца от болни от левкемия и деца с проблеми в дишането. Чрез фондация Надежда подпомагаме първа клиника на Александровска болница в София, ръководена от доцент Калев. Част от прихода от нашия спектакъл и тази вечер в град Лом ние ще внесем на сметката на тази фондация. Аз благодаря на вас, че подкрепяте нашата благотворителна мисия. И още веднъж казвам, благословена е помощта да бъдат излекувани децата, още повече, че не са чак толкова много артистите, които вършат това нещо. И тъй като вие ни поднесахте толкова много възторг, сега искаме и ние да ви поднесем един букет специален. Его букета. Къде? Ето, ми тук е някъде букет. Нали ви казах да го приготвите? Еми няма, защото се излагаме пред хората за това. Еми така е. Кома гледаш? Браво! И всички заедно пеем песента за добрите хора. Нашата последна песен, маестро, музика! Ако до всяко добро същество застане поне още едно, нека ще започне такъв живот, че само си викам дано. Ако към тия две същества прибавиш и още две, знаеш ли колко прави това, най-малко 1002. Дано, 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 до всяко добро същество да стане поне още едно. Тогава, тогава предвиждам такъв живот, само си викам дано. Тогава престава да те е страх и от страха те е срам, щом има някой с теб смели свят, щом няма никой сам. Щом ти е трудно, не се колебай, не страдай колко така. Ела, приятел, и лапата дай, аз ще ти дам ръка. Дано, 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 всяко добро същество да стане поне още едно. Тогава, тогава предвиждам такъв живот, че само си викам дано. Вземете нашата касета при госпожа Кисимова. Довиждане, до нови срещи!